Ей, имаш нов цвят. Изглежда наситен, а косата ти е толкова мека. Знаете ли защо? Това е Palette Intensive Color Cream. Грижовна формула с Ultimate Keratin за наситени цветове, с които блестиш. Сега на специална цена. От Шварцкопф. Изсветляване и боядисване само с една стъпка. Новите Lightening Browns. Загубили сте блясъка на косата си? Заблестете отново. Иновация от Шварцкопф. Шаума Mirror Gloss с течни микрокристали, които се сливат с косата ви и придават ослепителен блясък. За изкряща и сияйна коса. Когато света около вас блести, заблестете и вие. Този месец на специална цена от Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Увредена и безжизнена коса. Иновация от Шварцкопф. Новият Глис Серум D Prepare. Първият високоефективен серум на глис прониква в косама на дълбочина до 10 слоя, за до 100% обновена коса в перфектно състояние. Така че или новият Глис Серум D Prepare. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Обичам наситения си цвят, без амоняк. Първата интензивна боя за коса палет е без амоняк. Новата Perfect Care Color. Многослойната технология осигурява изключителен блясък. С копринен еликсир. Максимална грижа. И богатство на цвета. Този месец на специална цена. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Полагаш неимоверни усилия да получиш обем? Спри да се мъчиш! Иновацията от Шварцкопф Шаума Power Volume 48 часа с минерален колагенов комплекс придава пленителен обем на косата, без да утежнява и с активно действие до 48 часа. Съживи косата си! Шаума Power Volume 48 часа от Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Суха коса и цъфтящи краища? Иновация от Шварцкопф. Глис Oil Nutritive. Формулата с 8 ценни масла подхранва и доставя възстановяващ кератин до основата на косама за перфектна мекота и до 90% по-малко цъфтящи краища. Така че или Глис Oil Nutritive. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Винаги избирам лукса. Също и косата ми. Ново от боя номер 1 в Европа. Палете Делукс с златен еликсир с масло, богати цветове и до 30% повече блясък. С нея усещам лукса всеки ден. Цветът, от който се нуждая. Грижата, която заслужавам. Сега на разкошна цена. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Интензивен цвят и грижа. Сега с Палете Intensive Color Cream, боя за коса номер 1 в Европа. За максимален блясък, сега с допълнителна маска за грижа. Палете Intensive Colors. Грижовна, както никога досега. Сега и на специална цена от Шварцкопф. Внимание! Интензивни червени цветове с ефект против избледняване. Палете огнено-червени нюанси. Най-после косата ми е силна като мен. Иновация от Шварцкопф. Новият Глис Ultimate Resist. Обогатен с мощен коктейл от 3 протеина. Той възстановява, уплътнява и регенерира косата. Устойчива и до 20 пъти по-силна коса. Така че или новият Глис Ultimate Resist. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. За теб.